Здравейте, аз съм Габи от фирма Modatel и ще ви покажа кълъфите за LG K10. Започвам с един кожен вариант с вертикално отваряне, магнитен механизъм, пластмасова влъжка, умещение за карти и визитки, един вътрешен джоб и този кълъф става на стойка ето по този начин. Имаме го и с прозорче, което може да си виждате часа. Отново магнитен механизъм и термополиуретанова вложка, ставащ отново на стойка по този начин. Предлагаме и термополиуретанови кълъфи, прозрачни и различни други цветове и стилове. Ето още два с матово покритие, гланцово покритие. Всеки един от тези кълъфи ще предпазват както гърба на вашия телефон, така и всеки един ръб на телефона. Всичките тези аксесуари и още много други за модела може да разгледате на нашия сайт или да посетите наш магазин на място.